Обир! Какво? Обир! Давайте 10 000 лева! Не. Давайте! Иначе ще ми нокаутирам! Давайте 10 000 лева! Няма. Викам охраната. О, не! Но. О, не, сега какво ще правя? О, не, тук има полица! Сега ще взема оръжието. Надявам да взема още хора, така че... Да взема още полица. Така че... Отям. Не бързай толкова. Онето сме хванали. Държа го жив съм още. Не си жив явно. Къде? О, не, то зуби малко е. Какво правя? Не. Хо-хо-хо, още не реминиран. Нека да взем тюрш. Та смръдна. Хвърляй оръжието. Пушката. Ох, ти сега ще крада. Охо-хо, я вижте какво става. Къде си мислиш, че ходиш? Моля, кой? Началника, господин Павлов. Още един е реминиран. Още съм жив. И още не реминиран, отивам да вземам парите. О, не! Този още е жив! Не!